оставиш тази къща, този парад ти пусна хиляди. Ама е буйчо на момичетата. Обаче не ми говори за това. Нека да не се разправяме за ясно, не се роби. Добре, тогава. Ще се обадя на Гани. Синуче, къде е? Боже, Господи. Какво ще стане сега? Точно обратното на това, което казвам. Добре, сине, ти как си? Не си заминал за тези серии, какво правиш? В Истанбул съм някъде. Така, къде живееш? Ами, тук съм. Ще Шехерзада ми позволи да се работя. Ама, може ли да живееш в офис, сине? Какво да правя? И на това съм благодарен. Става ли? Шехерзада ще поговори с него. Добре, добре. Гани, говорил ли си с сестра си?